След като вече сме изцентрофугирали двете епроветки PRP и PRF, ние ги използваме за да направим така нареченият естествен филър. Каква е идеята на тази процедура? Всъщност ние използваме естествените възможности на кръвта да се съсирва и използваме фибрина, който в кръвта нормално той е фибриноген. При досега с кислорода той започва да се образува в фибрин и така става от кръвта един гел, който ние инжектираме в подкожето. PRF процедурата е процедура, която е подходяща, когато искаме да възстановиме загуба на обеми и може да бъде инжектирана в по-дълбоките слоеве на самата кожа. PRP е процедура, при която ние инжектираме предимно на по-повърхностните слоеве и това води до регенерация на кожата, докато с PRF-а ние може да активираме регенерация на по-дълбоките слоеве на самата кожа. PRF процедурата я препоръчваме, когато пациенти имат повече загуба на обем в тяхното лице и искаме да имат един много по-естествен и натурален вид, но също така и регенериране на по-дълбоките структури на кожата. Сега ще подготвя самата PRF и ще започнем инжектирането в лицето на нашата